тук е Бронли. Днес ще ви задам един въпрос. Искате ли да играем на Clash Royale? Ако е да, ще ви зарадвам новината, ще отварям един мега лайтнинг чест. Можем ли? 69 или Барбери, ама бомба. Ракета. О, боже мой! Боже мой! И легендарката е... Лава Хаунд, но защо? Чао, Лава Хаунд. Найтвич. Искам Мега. Маджик Арчер. Не. Инферно. Не. Майнер. Не. Електро. Не. Последен шанс. Мега Найт! Йес! Ай, чао.